И Ани ще ви отговори. Докато чакаме да измислите какво да питате Ани Върбанова, аз ви предлагам Ани и Деян Неделчев да изпълнят един страхотен дует. Деян Неделчев! Микрофона на Ани да дадеме. Искам да обявя песента. Ние записахме с Ани два дуета до сега. Тази песен се казва Аз и ти. На моята приятелка Екатерина Михайлова, с нея работихме доста години на Канарските острови в Испания. Аранжимент е на Красимир Гиломезов. Аз и ти. От последния ми албум. Който ще влезе в твой албум, да. Най-скоро време. Виждам как съм само аз, няма друг и няма как. И боли не е лъжа, далече си от мен, ела. Сам вървя и търся те, и вали, и тъжно е. Неспилени цветове в черно-бяло се превръщат. Вали, вали, и като сън отново с теб се връщам, лицето ти нежно галя, чувствам да хъди в мен отново е. Ани Върбанова! И Диан Недалчев! Браво, Ани! Браво, Ани! Страхотна си! Ако искате, останете при мен на рояла. С удоволствие. Дамата, звездата да седне. Заповядай, Ани. Леле, какъв дует! Много хубава песен, наистина. Да, уникална песен. Страхотна песен, направо. Има много хубав видеоклип също. Ани, нали няма да имаш нищо против да задам един малко по-специален въпрос на Диан? Що да има? Малко да си, хем да си отдъхне. Пий нещо, водичка. Да, ето, заповядай. Да, заповядай. Дидо, много ми се иска да
Нали, всеки казва сега, не давате плът на младите и така. Иска ми се да кажеш твоето мнение за младите музиканти в България. Имаш ли какво би посъветвал ти? Как да се развиват? Защото ти си с такъв огромен опит. Ако не ти, кой ще има? Ами, той има и с много по-голям опит от мене, но всъщност аз съм тук и аз трябва да кажа. Да. Всъщност, до година правя и 30 години на сцената, до година ставам и на 50 години, колкото и неприлично да звучи за мене. Аз не ти вярвам. Ти не ми вярваш, да. Така, нали, Ани? Какво да... Да, аз не изглеждам съвсем да. Добре, няма да си правим и четки, но искам да кажа, да пожелая на младите да не се отказват никога от мечтите си. Това е много важно. Когато си решил нещо да правиш, когато имаш пък особено талант да пееш, да си на сцената, трябва да си много праволинеен, в смисъл да пазиш хигиена на гласа, да спиш, да не пушиш, да не пиеш, както виждам много някои от звездите в музикална академия, няма да споменавам имена, стари и млади, който иска да се съсипва гласа. Това е глас, този глас е до края на живота ти. Един певец може да пее до края на живота си. Всичко зависи от амбицията, трудолюбие и талант. Казали са хората 2% талант, 98% труд. Трудолюбие. Значи, и трябва много да вярваш в себе си. Без обаче талант нищо не става, защото аз съм виждал много певци, които нямат талант и са посредствени певци, те пък имат много труд и са нахални. Тук е, това е пък нещо по-различно. Този, който няма талант, е нахален. Той гледа да пробива. Има и такива, които пробиват амбициозни. Без. Да. Но големият талант по принцип за мене, той се седи вкъщи, разчита на някой да го забележи, защото той знае, че е талантлив и много хора знаят. Обаче за един млад изпълнител е много важно да има менеджер, продуцент, импресарио, агент. Това в България го няма. Колкото и реалити формати да направят. X-Factor, Music Idol, Музикална академия, няма менеджери за младите хора. Има много талантливи хора и винаги ще има. Но просто трябва някой да седи зад гърба им. Кажи ми това, момче Рафи, колко песни направи след като спечели X Factor? Нито една. Аз не знам нито един негов хит. Невена Цонева, която или Невена е много Цонева. Добра певица. Всъщност, да. Хитове, трябват хитове, трябват хубави песни, модерни. Който каквото иска да пее. Важното е да прави нещо българско. И трябва да се обръща внимание на българската музика, преди всичко. Аз, понеже знам, че Ани изключително много се занимава, ето този микрофон. Добре. Се занимаваш с млади певци. Ти си преподавател в музикалното училище. Да. И те много те обичат, защото аз бях на една ваша продукция, ти ме беше поканила и си ги научила на толкова такава дисциплина и въобще толкова вокална техника, страхотни деца. Кажи как работиш ти с младите? Ами аз... Близко, Ани. Аз гледам да дам всичко от себе си и за мое добро тия деца, млади, много ме обичат наистина, защото аз съм приятел преди всичко с тях и много ме слушат. И може би това е основното, от което, нали, те вече нещата възприемат вървят, нещата да. По друг начин. И имам много талантливи деца. Много талантливи дано, деца имаш. Дано много. Да успеят да пробият нататък. И само като ги гледах как след тяхното участие, Ани, много ти благодаря, обичаме те, това няма по-голямо щастие на земята, няма, от това няма. Защото Ама тя е много хубав човек, тя преди всичко е именно огромна певица, невероятна. Ти сигурно не каза на зрителите, че Ани Върбанова е носителка на Златния Златни Орфей от 77-ма година. Единственият Златния Орфей, в който дадоха две статуетки в конкурса за певци. Единствения. Няма такъв Златния Орфей, което Ани Върбанова го спечели и го печели Роза Нимбаева от бившия Съветски съюз, сега е от Казахстан републиката. Само две певици взеха Златния Орфей. Значи това беше безпрецедентен случай. Ани е световна певица на световно ниво. Но е много скромна. Много когато скромна. Един за мен е един голям певец, наистина си знае цената и наистина го показва, той е много скромен. А на Запад има много такива звезди. За съжаление, в България звездите трябва да се научат да бъдат по-скромни, да са долу на земята, защото доста са литнали нагоре към звездите. За съжаление, тук се играят на звезди. Точно така. Навънка хората са толкова приятелски настроени и то истински звезди. Микрофона.